Пуснахме и записа и започваме с първата кампания, която компанията пуска през януари 25 година. Не случайно е избрала Body Mission в началото на годината, защото абсолютно всички хора, или добре, айде да ни привлечаваме чак толкова, защото така, нали, да категоризираме, или по-скоро да генерализираме, не е много окей. Повечето хора след празниците се чувстват една идея продукти и първото нещо, за което се сещат е или за коригиране на килограми, или да почнат спорт и веднага след това второто нещо, което сещат е нещо свързано с килограми, или ако се чувстват подуто, как да почнат да си обръщат внимание на червата, на стомаха и всичко останало. Компанията е пределно ясно това нещо и пуска LR Body Mission едномесечния, тримесечния пакет на промо цени и не само тях, пуска два пакета, които са свободен избор 10 броя супи шейкове или мюслита и 20 броя супи шейкове и мюслита. И по-важното е, че пуска нещо много интересно за всички партньори през януари месец, а именно това е кешбек спонсорска кампания. Ever Body Mission. Какво представлява кешбек спонсорската кампания? Това е, направо ще отида на таблицата да го видим първо. Всеки един партньор може да участва в нея. Изискванията са, за да участвам, примерно аз, трябва да се закупя в рамките на януари месец, от 1 до 31 януари, 3-месечен комплект Ever Body Mission. Тук говорим само за този, когато е за лична покупка. И в рамките на 3 месеца, от 1 януари до 31 март, ако спонсорирам 4 линии, и тук идва тънкия момент, който е ключов, без значение, секунда само да, после ще ги прочетем едно по едно, но тук да видим дали ги има описани, да, без значение тези 4 линии с какво ги спонсорирам. Мога ги спонсорирам с 3-месечен комплект, мога ги спонсорирам с едномесечен комплект, мога и спонсорирам с комплекта за презентации или с тези двата, но тези двата имайте предвид, че ще бъдат активни само януари месец. Ще видя дали го имаш някъде тук по презентацията. Тоест, LR Body Mission комплект 20 броя и LR Body Mission комплект 10 броя ще бъдат активни само този месец. И какво се случва? В рамките на тези 3 месеца, ако спонсорираме 4 първи линии с някои от тези изброени пакети, които ви ги показах 5, то компанията през април месец, след справка на всички взети пакети, ще ни върне кешбек, което ще рече процент от сумата, която ние сме заплатили за 3-месечния комплект. И в случая е 15%. Ако в рамките на 3 месеца спонсорираме 5... някой искаше да се включи, че не го виждам. Ако спонсорираме 5 човека, получаваме 30% кешбек, което ще рече 350 лева и 88 стотинки. Спонсорираме 6 първи линии, 60%, точно така, 60% кешбек. И ако спонсорираме 7 или нагоре, то тя ще ни възстанови 100% от покупката на нашия 3-месечен пакет. А 3-месечния, това ли ще бъде цената? Защото беше точно така, да, вече обявена е, мисля, че е обявена в сайта, 30% е намалена. 1169,60 е 3-месечния пакет, носи 1002 или 500 PV. Само мога да кажа за другите два пакета, 10 и 20 броевия. 10 броевия, я направо да отворя успоредно магазина, докато ви обяснявам. Аз какво мога да ви посъветвам как да работиме тук? Буквално обръщате повечето видове сторита и всичко останало към продуктите, в случая, нали, към FigoActive и секунда, че търся шопа, за да можем да говорим и в числа. Защото има още една спонсорска кампания, която е за януари и за февруари месец. Малко ще отворя да разгледам, може би някои от вас вече се е видяли. Мисля, че за нея пуснаха така. Body Mission комплектите са 3-месечния 1169, както отгоре ли беше? 1169,60 и ни носи 1200 PV, точно така както съм го видял днеска. Едномесечния
е 423,50, носи 255 TV. И имаме тези двата, които ви казах, 10 и 20 броя на свободен избор. 10 броя са 614,90 и носят 500 PV, а другия, който са 20 броя супи ширпои на свободен избор, което това е много храна. Следващия път ще ви го обясня в порции и една порция колко пари излиза. Е 1154,90 и носи отново мисля, че 1000, а не, тук носи само 1000 PV. 1100 и колко? 1154,90 и носи 1000 PV. Разликата между месечния и тези, които са ексклюзивните 10 и 20 е, че в Body Mission нормалните пакети има и пробаланс, чай, протеин, изобщо цяла пълна програма за коригиране, ако замества две хранения на месец. Което ще рече, че тук преспокойно ще ви дам, нали, жокери, какво да използвате, като мисля, че на една от следващите презентации го има, как чрез определени ключови думи да заинтригувате хора да запитат какво, как, защо и при такъв консултативен разговор, как да им презентирате възможно най-удачно и най-лесно старта на това тяхно, да речем, някакво ново начало или не знам си как ще го формулираме, за продажба за 25-та година. И тук ключовото е, че ако буквално стартираме близките 1, 2, 3 дена, зависи кой колко активен, защото някой още тази вечер може да почне да пуска сторите или публикации. При случай, че в рамките още на този месец имате 4 или 5 нови старта, преспокойно може вие да си вземете голям пакет и знаете, че в рамките на следващите 2 месеца имате да правите още 3 продажби, да получите 100% кешбек. Тук само влизам нали, в някаква конкретика, защото имах днеска вече зададен въпрос. За физически лица трябва да запитам към компанията как ще се изплаща тази голямата сума, защото по някакъв път има изключения, за да може да се изплатят и такива големи суми. Така, започваме с някои от първите основни въпроси, които компанията е подготвила за най-срещани сред партньорите, които чуят за тази промоция. Какво представлява спонсорска кампания с кешбек? Както вече ви обясних, целта на спонсорска кампания с кешбек е в период и да спонсорирате възможно най-много първи ваши линии. Тук е ключово да знаете, че става въпрос за нови и първи линии. С Ever Body Mission, както видяхте, 5 различни пакета, за да възстановите стойността на закупения от вас 3-месечен комплект Body Mission. Така. Кой може да участва в спонсорската кампания с кешбек? Може да участва всеки активен партньор, активен сътрудник, който закупи 3-месечния Ever Body Mission в период от 1 до 31, както вече го казах, има право на възнаграждение съгласно правилата на кариерния план. Тоест, ако виждате, но в случая вие закупите ли го, вие ще имате 1000 плюс екстра PV, нали, на личен код, следователно вие ще влезете по условията за възнаграждение. Защото знаете, че едно от условията, ако сте 3, 6 или 9% партньори, да имате 1000 лично PV, т.е. вие тук ще го покриете. Трети въпрос. За какъв период вържи кампанията? Спонсорската кампания с кешбек вържи от 1.1 до 31.3. Новите първи линии, спонсорирани през този период, с комплекти Ever Body Mission се зачитат за спонсорската кампания. Тук говорим за първите линии, но отдолу пише как мога да участвам в спонсорската кампания. Закупете 3-месечен комплект през януари 25 и спонсорирайте възможно най-много от 1 до 31.3. Които така, вече го скоментирах. Кое кешбек ниво важи за мен? Вече ви ги показах. 4, 5, 6, 7 плюс нови първи линии. И се замина долу. Стигаме до кои комплекти могат да се регистрират новите първи линии, за да участват за спонсорската кампания с кешбек. Изброихме ги. Които са. Тоест, тук, ако се фокусирате примерно върху два вида, примерно едномесечен комплект, който се води Body Mission, преспокойно може да се презентира, нали, като цяла пълна програма. Към нея в сайта има рецепти, има тренировки за домашни условия и така нататък. И втория, понеже е сравнително достъпен, и втория, към който може да се фокусирате, е този Ever Body Mission комплект от 10 броя. Реално тези 10 броя свободен избор ще стигнат почти за 2 месеца за консумация на храна. Тоест там може да се презентира като заместване, т.е. нали, това, че няма чая и пробаланса и другите,
може да се фокусирате, че това е комплект от 10 свободни избора, супи, шейкове или мюслита за заместване на храна, която да ви помогне за а, да си пречистите организма, да се чувствате по-леко и така нататък. Тоест, тук може да не се фокусирате толкова към отслабването, защото ключовите неща като чай и пробаланс, който е за алкално-киселен баланс, ги няма и ефектът, нали, може да не е баш същия като при пълния комплект. Така. Кои нови първи линии се зачитат за кампанията? Зачитат се нови първи линии от LR, от всички, тук е ключово също, от всички LR страни, които се предлага LR Body Mission, които се регистрират в период от 1 до 31.3. Въжат само нови първи линии, които закупят LR Body Mission. Тук е ключово да го разберете това нещо. Директно при регистрацията си. Тоест, ако регистрирате някой днес или сте регистрирали вчера и се закупи на 10, той не се брои за тази спонсорска кампания. Закупуването на LR Body Mission след момента на регистрация не се взима предвид за кампанията. Зачитат само по един комплект LR Body Mission на нова първа линия. Така, пример едно, сътрудника. До тук въпросчета, да чета ли примерите или горе-долу смятам, че те компактно. Ясно е. Да, Може да дам друг. да, точно така. Ако има някои въпроси, директно да се обръща към човека, с който работи или към мен, няма никакъв проблем. Така, 8. Кога ще бъде изплатен кешбек сумата? Сумата, цената за сътрудник с включено ДДС ще бъде изплатена на сътрудника възможно най-скоро, най-късно с редовното плащане за възнаграждение за месец април, след като бъде направена проверка. Окей, значи най-късно 15 май. Имайте го в предвид. Тоест, нали, да, ако няма как да е по-бързо, другия вариант беше 15 април. Тоест, ако вие сте спонсорирали още 7 първи линии януари-февруари, най-вероятно на 15 април ще ви бъде изплатено, защото вие вече сте го покрили. Така. Изплащане на вноски, ако сте закупили 3-месечен комплект Ever Body Mission на разсрочено плащане и все още имате оставащи неизплатени вноски от кешбек, сумата ще бъдат само, тук си запиша, това да го задам към офиса, дали 3-месечен комплект. Дали това разсрочено да е вътрешно, но няма как. Те вътрешни разсрочени плащания дават от GTL нагоре. На външно разсрочено не виждам Най-вероятно и в двата варианта. Ама не виждам какво отношение ще има LR с Unicredit, но да кажем, че това остава въпрос под... Изплати на Unicredit сумата. Ами, някой пък му иска вноски да си ги харчи, те с 1100 да ходи на почивка. Знаеш, Да, аз пък... по принцип, да. Той казвам, че няма... Нали, LR остава трета страна, която си е получила парите в самото начало. И ти си имаш ангажимент към LR. То, нали, просто този тук, това просто малко ми излиза от фокуса. Трябва да запитам защо така е оформено. Okay. А може и да е към вътрешното. Ако към вътрешното. Да, ами все още не са ни обявили, че ще има вътрешно, защото и аз искам да се възползвам, но днеска да говорих с един партньор и към ще видим дали си го взема наведнъж. Или аз си го пусна на разсрочно. Как ще разбера дали имам право на кешбек? През април LR ще информира писмено сътрудниците, които имат право на изплащане на кешбек сумата. Има ли процес изчакване и проверка? Да, върнати поръчки и неизплатени задължения ще се отразят на изплащането на сумата на кешбека. Тоест, тук ви съветвам да няма никакви злоупотреби, просто си го правете и работете си хората правилно да ги консултираме, за да изберат тази програма, за да коригират тя килограми или да започнат по-добре новата година. Изключване от участие. LR се запазва правото да изключи сътрудници от участието в спонсорската кампания с кешбек. Това важи особено в случай на нарушение на правилата и условията на компанията, с които сътрудника се съгласява подписвайки молбата за сътрудничество, включително общите условия за сътрудничество, условия за доставка и плащане, правила за създаване и поддържане на интернет страници от независими сътрудници и етичен кодекс за сътрудниците на LR. Или в случай, че сътрудникът използва манипулации или други нечестни практики. Също важи и при основателно съмнение за наличието на някои от горе споменатите действия. LR може също така да изключи сътрудници от участие в спонсорската кампания и кешбек, последствие да не извърши плащания или да ги отмени и да ги поиска обратно. Така, това е спонсорската кампания с кешбек. Сега спирам само момент, че се боря едновременно и с пада на компютъра, и с мишка, и стана оле-мале. Така. Добре, защо така верно се получи?
Да. Добрия стар вестник ще реши проблема. Спираме екрана за споделяне на тези слайдове. Докато ги сменям, ако имате питания, веднага отговарям. Така. И ви пускам информация за втората кампания, която LR пуска. Аз единствено. Давай, заповядай, не се пресняй. Да. За чайовете, дали са и те включени? Това не Чайовете разбрах. са включени в Body Mission едномесечен пакет и 3-месечен. Добре, ясно. Чакай, че съм бил неотдолу. И така, окей. Споделям следващата кампания. Предполагам, повечето от вас вече знаят, че компанията става на 40 години тази година, създадена 1985-та. Ние навлязохме преди 2 дена в 2025-та, което ще рече, че компанията вече е на 40 години. Пуска спонсорска кампания, която е с цел винаги, само на секунда да видя. Вили, извинявай, ще спра микрофона, че се чуват някакви шуми около тебе, когато искаш заповядай си го пусни. Винаги компанията пуска спонсорски кампании с цел да научи нас, партньорите, да продаваме, дали както ще беше точно конкретно нещо, LR Body Mission, или в случая сега ще видим и условията на тази. Идеята е, че нашия бизнес се развива само чрез спонсориране. Без значение дали говорим за продуктови или за бизнес партньори. И това е фокуса. Винаги компанията прави 1-2 пъти в годината такива спонсорски кампании с цел да мотивира и новите партньори за по-бързо развитие и старите да се върнат отново, как се казва, на фронта да почнат да спонсорят. 40 години празнуваме с LR и пуска състезание за януари и февруари. На по-голям екран ви задържам тук какви са наградите. Това в ляво е парфюмерна кутия. Мисля, че на следващата страница имаше, няма. С специфични 4 най-продавани аромата в лимитирани опаковки, а отдясно е невероятна луксозна раница, която на нея отвънка виждате на лицето пише 40, а през рамките ще бъдат щампони с вашето име. Щампони, как да го нарека? Ще бъдат, нали? Сега ще видим как са го Ще описали. бъдат гравирани. Точно така с името на човека, който си е спечели. Или по-скоро заработи. Така, какво представлява състезанието 40 години LR? Подготвихме специално състезание за 40 годишния юбилей на LR, двумесечен период на квалификация. Можете да изпълните условията на 2 нива в състезанието. Какво могат да се включи за състезанието за 40 години LR? Първо, ниво 1, през януари и февруари 25-та, през всеки от двата месеца. Тук е ключово. Това са, нали, аз ви наблягам на ключовите моменти във всяка кампания. През двата месеца спонсорирай 2 нови първи линии с по 500, с по 250 PV личен оборот и постигнете 250 личен. Тоест 2 първи линии през януари и 2 първи през февруари и покривате ниво 1. А ниво 1 е награда кутия Best of TLR, т.е. 4 парфюма, след малко ще ги видите и отворени, 4 парфюма в лимитирани опаковки в кутия. А ниво 2 през януари и февруари, всеки от двата месеца, т.е. и двата, спонсорирайте по 5 нови първи линии всеки месец, т.е. общо за двата трябва имате 10, с 250 PV личен оборот и постигнете 250 PV личен оборот. Наградата е парфумерията плюс персонализирана раница. Тук тънкият момент, искам затова преди малко ви прочетох и стойността на Figo Active пакетите и PV-то. Figo Active Body Mission едномесечния е 255 PV, т.е. ако стартирате хора с него, вие покривате и първата кампания и втората. Т.е. имате 2 или 3 нови линии през януари, вие или 5 нови линии, вие оттатъка сте си покрили вече 50% кешбек и сте си покрили първия месец за тази кампания. Повтаряте го и февруари, вземате 100% кешбек от LR Body Mission и си получавате кутия Best of LR плюс персонализирана раница. Така, какво включва кутията?
4 аромата. Gentleman, парфюм, който е пуснат 98 година от компанията, номер 1 в ранглистата на парфюмите, т.е. това е най-продаденият парфюм на LR. Rocking Romance, който е пуснат през 2002, като Сарах Конор. Това е, мисля, че бил Сарах Конор. Да проверявам ли? Коя е мацката? Предполагам мацка в Google. Не питай Google, питай скандал. Секунда. Коя е мацката? Ако някой знае да подсказва. И след това парфюма е бил... Сара Конър. Да, ама нещо не ме... Фонография, нещо. Някаква мацка. О, актрисата, ама тя винаги играеше ченгето във филмите. Да, това е актриса Сара Конър. И през 2010 е прехвърлен, нали, като наименование Rocking Romance, номер 4 в продажбата на ранглистата. Псевдоним и Ever Classic Boston. Друг такъв парфюм, те повечето, които са middle класа, са били преди това звездни парфюми. Какво ще рече звездни парфюми? Както сега е Брус Уилис, някой известен звезда, да кажем, защото зависи. Може да е и певец, може да е актьор и така нататък. Е имал парфюм към LR и когато се прекрати договора с LR, компанията сменя една нотка в парфюма, за да не бъде съдена и се пуска нейно наименование, както рейсинга, мъжкия, който е middle класа, повече от 10 години бил на Шумахер аромата и Шумахер, като не може да преподпише договора, защото мисля, че са 5 годишни или там 10 годишни, не знам какви договори им правят. Като не може да се преподпише договора заради това, че беше в кома, става рейсинг. Така, това са 4 парфюма. Може ли паричната стойност на наградите от състезанието на 40 години LR да ми бъде изплатена? Не, наградите в състезанието се предоставят само като предметни. Така, какво ще стане, ако новите първи линии върнат поръчката си? Ако новата първа линия не вземе или върне изцяло поръчката си, тя няма да бъде се зачита за състезанието LR 40 years. Ever. Ако новата първа линия върне част от наградата от поръчката си и по тази причина не стигнат изискванията 250 личен оборот, тя също няма да бъде считана в състезанието, че участва. Върнати лични поръчки, които се отразяват на личния оборот, който се изисква за състезанието, ще бъдат вземани под внимание. Върнати поръчки могат да се отразят на квалификация за състезание и наградите, затова планирайте оборотите внимателно и изключването състезание с същите условия като на предишното. Защо обаче раницата няма на снимка? Аз мисля, че по-късно мога да ви намеря снимка и отпреде да ви я изпратя да я видите отпред какво представлява. Тоест тук реално тези двете кампании се застъпват. Пускам ви и третото, секунда само да го отворя, което също смятам, че е много интересно, защото съм гледал снимки, кадри от предходно такова и е нещо зашеметяващо. Третото нещо, което пуска компанията от този месец, това е Global Leader конференция по случай 40 годишната на LR, която ще се проведе, която ще се проведе, първо да ви дам малко информация за нея. Защо не пише тук? В началото на септември, 3 или 5 септември, мисля, че беше датата на конференцията в Германия. Защо не съм си свалил адекватния слайд? Първо да ви я презентирам конференцията, после да говорим за въпросите към нея. За жалост. Момент. Що така да Саши? Добре, споделям ви информацията за конференцията. Конференцията ще се състои в Германия, както ви казах, в началото на септември. Има изисквания за присъствие. Искам да прочита условията, които нещата, всички сътрудници на ЕВАР са изпълнени, колко души могат да вземат със себе си. Не.
А, добре, окей. Каквото ще прочета тук в тези въпросчета, после ще ви потърся успоредно и така, окей. Какво представлява, как човек може да се класира? Всеки сътрудник на EOR може да се квалифицира за Global Leader Confederation, ако изпълни долу посочените критерии. Как мога да се квалифицирам за Global Leader? В конференцията могат да участват сътрудници, които постигнат бонус ниво GTL плюс в период 3 от 5 месеца от януари до май 25-та. След малко ще дам и примери. Тоест 3 от тези 5 месеца партньора трябва да бъде GTL. Тук никой не изисква затвърдена титла или да бъде затвърден в този период, а постигнат бонус титла. Кога мога да се квалифицирам за Global Leader Confederation? Можете да се квалифицирате до май 25-та, период на квалификацията че от януари, т.е. вече сме в този период. Първи пример, ако сътрудника започне квалификация през януари, може да я завърши най-рано през май. Сътрудник е едно примера, януари, февруари, март покрива. И после, примерно, Junior Manager април-май, както виждате, и сътрудник 2, като вариант, януари, февруари покрива, март, април пада титла и май пак става GTL и двамата се квалифицират. Браво, добре. Да. Не знам, Генай, дали си помняш Да. Григоров какви снимки е пращал, но определеното място трябва да се посети, защото знам в Гърция какво преживях. Признавам се, не мога Значи да си тогава визуализирам. 2015 мисля, че беше тогава излезе и този Брус Брус Уилис. Брус Не. Уилис. Нещо Сега, уникално. мисля, че 2020 също бяха там, Генай, просто беше коренно различно. Тогава ми обясняваше, че имаше на сцената симфоничен оркестър от 50 и колко човека, примерно 7 или 9 певци, на Майкъл Джексън се изпълнява. Ще намеря после кадри на Григоров, ще ви ги пусна нещо наистина зашеметяващо. Нали? Говориме в зала с 3000 човека, вечеря, гала вечеря, Да. някакви брутални работи. Тъй. Сътрудника, след малко ще ги говорим всички детайли, кое Да. как може да се комбинира. Сътрудникът трябва да изпълни третия месец с бонус титла GTL+, най-късно през май. Точно така. Не трети пореден, а 3 общо месеца, като третия трябва да бъде най-късно май. За да се квалифицира за конференцията, последният месец, в който сътрудникът може да започне квалификацията е март, т.е. от март до май най-късно. Пример 2. Ако сътрудникът за първи път постигне титла GTL през април или май, той няма да се квалифицира. Да. Тоест, ето тук е примера, как примерно Junior Manager, февруари, март Manager, април GTL, той не се квалифицира, защото е 2 от 5 месеца, а не 3. Ясно. Как ще бъде информиран, че мога да участвам в конференцията? Всички сътрудници на EOR, които са изпълнили квалификацията, ще бъдат информирани за това през месец юни, но всеки от вас смятам, че е достатъчно грамотен, че може да си ги проследи. Колко Сашето ли зъби само или... Да, най-вероятно. Нещо стана. екскурзии на... Сега се дай от начало. Да, връщам се. Чай, че телефона го отдалечих. Отдалечих се малко и веднага... Тъй. Колко души могат да вземат със себе си, тук докъде стигнахме, значи всеки квалифициран сътрудник има право да вземе със себе си партньора си на кода, партньора в живота или роднина по първа степен. Първа степен по българското законодателство, мисля, че са брат, сестра, майка, татко, И дете. Дете, да. Да. Максимален брой участници на код, т.е. тук не е задължително от двамата са записани на кода, ами както го и казахме на другите варианти, са двама. Всички участници трябва да са навършили 18 годишна възраст. Така. Често тъй. Какво включва участието на Global Leader Confederation? Тук искам внимателно да го четем заедно. Квалифицираните участници ще получат достъп до конференцията и гала партито, т.е. през деня ще има събитие и вечерта парти. Секунда само. Добре. Така. Връщам се, 49. Храна и напитки са включени.
Важно, всеки участък сам организира пътуването, трансфери и настаняване. Аз вече съм говорил, най-вероятно покрай залата, в която ще бъде това нещо, цялото събитие, българския офис още април, май, юни, да ни подведат, защото нямам конкретна информация, ще дадат списък на близки хотели и човек, ако се организира по-отрано, си вземе билети и всичко останало. Тоест, разходи като път и като настаняване са за наша сметка. Т.е. за хора, които ще присъстват. Разбира се, ще се опитаме да направим някакви групировки, за да има, нали, отстъпки във всичко това, но към днешна дата е много рано да се говори. Мога ли вместо участието в конференцията да получа изплащане на сумата? Не. Изплащането на сумата като алтернатива на участието в събитието не е възможно. Изключване на участие са същите условия като при първото, което прочетохме. Така. В момента, така, затварям и това. Мисля да не отварям или набързо да прехвърлим новия продукт. Мислех да не го правиме. По-скоро да обсъдим трите кампании и всеки как може да се възползва или по-скоро как да ви ги презентирам, аз как ги разбирам. Защото те са причинно-следствени, както видяхте. Ако човек започне за Figo Active Cashback кампанията да участва, той преспокойно още януари-февруари по две първи линии, поръча си подсигуря, нали, кешбека, да не говорим, че ако направи повече януари, си покрива участието с кешбека и успоредно спонсорската кампания. Ключовите моменти са за спонсорската кампания, че трябва да има първи линии и януари, февруари, всичките с по 250 плюс 250 PV плюс ние с личен оборот 250. Друго ключово за тази няма, но за кешбека е, че при стартиране на партньора с стартовата поръчка трябва да бъде поръчан пакета Figo Active, но пък плюса е, че няма значение какъв ще бъде то. Тоест, дали ще е едномесечен, дали ще е 3-месечен, дали ще е 10 броя свободен избор, 20 броя, няма значение. И всичко това, вие ако комбинирате с ваши партньори, то всеки може да стане GTL още февруари-март, за да може пък да работи за конференцията. Защо аз бих посъветвал да се пробвате за конференция? Благодаря, Дани, че ако може да се включите. Това, което преживяхме ние с Дани в Гърция, то не може да се опише хората. Това е енергия. Наистина. А после, като намеря кадри на Григоров, даже му пиша, макар че са още в Сърбия, трудно ще ми отговори днеска, после по-нататък може кадри да вземат от последната им конференция. Наистина там говорим за нещо велико. Там ще бъдат всички от GTL, нали, които се квалифицират нагоре, от LR свят, което ще рече, че през спокойно ще бъдем над 4-5 хиляди човека и как да се изразим, ще бъде нещо зашеметяващо. Наистина гейм ченджър. Ще промени психиката на всеки, който е там. Примерно тези, които вече са в титла над GTL, могат да си както ти, Дани, може да си отидете без проблем. Ние трябва да имаме 3 до 5 месеца минимум GTL. GTL плюс. Поддържаме ли титлите? Да. Квалифицираме се. Това казвам, да. Да, точно така. т.е. от TL нагоре най-вероятно всеки, защо хубавото, че по него обявяват от сега, макар че и на сега бяхме на президента на събитието в септември месец, то пак беше сравнително рано обявено, февруари, март още, но много хора преди това, примерно на Давид, целият екип не можа да присъства, защото пък те бяха успоредно на тимбилдинг в Турция, който мисля, че бяха си го заплатили и преди нова година даже. Така че, нали, хубавото, че отрано знаем, защото наистина Геннади, Таня, ако може за минутка се включи, това е зашеметяващо. Да. Това е с такива хора, просто където са мултимилионери от тая компания, благодаря на тая компания, да имаш възможността да ги докоснеш, да говориш с тях и някакви други, наистина е много добре. Виждам, че има два въпроса в чата. Добре, Дани, виждам, че са от тебе. И всичко е точно. Добре, някой има ли въпроси по спонсорските кампании? Най-обичам като няма. Няма. Или всичко разбрахме, или никой нищо не разбра. Нямаш и просто прекалено добре обясняваш, брат. Благодаря за което. Спираме записа да се отпуснат всички.